Мирля Банатова вече е в студиото. Докато си говорим и представим нейния видеоматериал, всъщност заснет в събота, в денят, в който в центъра на София имаше подкрепящи кабинета Орешарски, организирани от БСП и ДПС. Дясно от нас всъщност виждате представлението на студентите от НАТФИЗ, този път не на Раковска, пред Народното събрание. Наживо се случва това. Ще го наблюдаваме, докато си говорим с Мирля Банатова. Полицай, мисля, че не е част от представлението. Част от инсталацията става, не ще, воля-неволя. Добре дошла. Добре дошла. Добро утро. Добро утро. С какво да започнем? Какво видя? Къде всъщност снима? Коя част от протестиращите? С оператора Добромир Иванов решихме да минем по периферията на митинга, защото ясно е, че това беше едно наистина много голямо събитие, преплетено с едно друго предстоящо голямо събитие, мача Левски ЦСК. И ние решихме да хванем единия лъч от гара Подуяне и да вървим след всъщност току-що пристигналите поддръжници на правителството. И всъщност по съвсем естествен начин събрахме първите реакции на хората, които са странични наблюдатели, покрай които минаха тези колони от пристигнали от цялата страна наши сънародници. За съжаление, не с автобуси и пеш, т.е. предполагаш, че това са хората, които с влакове бяха хора, които с автобуси бяха доведени също. Имаше автобуси, които бяха спряли на Подуяне и всъщност оттам беше много удобно да се стигне до Цариградско шосе. Хората, които са от София, знаят, че от Подуяне до така наречената бивша сладкарница Феята е по права линия. Няма как човек да се обърка и всъщност това бяха едни много големи групи хора, които идваха към Цариградско шосе от горната му страна. От към Феята. От към Феята, да. Всъщност от към... И се очаквало, това, което ми направи наистина голямо впечатление, защото и ние седяхме от горната страна, отзад. Направи ми впечатление, че бяха подготвени около 5 видеостени големи, с идеята, че множеството ще стига почти до Феята, всъщност, и за да могат хората да виждат... По протежението на Цариградско шосе е имало видеостени. От Орлов мост до Феята имаше видеостени, защото се очаквало да има множество, което да стига до тази високата точка, която е на Цариградско шосе. Нямаше хора там. Имаше полицаи. Предполага се, че от тези видеостени е трябвало да слушате речите от трибуната. Се виждаше това, което се случва на трибуната, защото нормално, като си на 1 километър от трибуната, не можеш да видиш какво се случва. Аз ви предлагам да видим все пак видеото, да не го преразказвам и след това ще си говорим още. Гледаме. То е затворено навсякъде на човек и Цариградско шосе са блокирали си цяла София. Първо отивам на Цариградско шосе да си хвана рейс, блокиран Цариградското шосе, не ни пускат, няма транспорт. Слизам насам, тук това е блокирано. Откъде да мина? С какво да стигна? Те нямат представа за какво идват тия хора. Те са от цяла България са ги събрали. Правителството само се подкрепя. Могат да докарат народа до гражданска война. Просто съм в ужас. Какви са тези хора? Че само се карат за власт. Само се карат за власт и никой не мисли за България. А всеки мисли... не са дошли. Какво са дошли? Дошли са да подкрепят правителството, ако не ви е ясно. Правителството си е правителство. Какво му трябва да се подкрепя? След като има протести, трябва да има и контрапротест. Трябва да има контрапротест. И хората са дошли. Вижте с какъв беден автобус са дошли. Стига, моля ви се. Как стига, моля ви се? Вие сте от реститутките, затова защитавате правата. Реститутки. Не определи. Ужас, трагедия. Какво правят тези хора? Такива глупави хора, как може? Това са депесари от Родопит изглежда. Така говориха. Ужас. Защо го правят това нещо?
какво чудо е. Ужас е, мила. Погледни ги на какво приличат. Това, което виждате в момента, това е пара. Това е пръсната пара, народна пара е. Това е голямо нещастие за всички българи. Това не мога да го понеса, казвам го честно. Не виждате това пасмина. Не ми се говори. Какво да говори? Думи няма смисъл. Ето, снимайте да видят какви хора ги карат насам. Карат ги да защитават правителство. Кое Голяма мъка е тази българска, тук кога ще продължи, не знам. Голяма мъка. Просто аз се задушавам, защото ти нямаш усещане за родина, за своята страна, за своя народ. Какво е това чудо? Какво? Нямам думи. Казвам, аз съм в някакъв... Не съм потресена. Аз съм в такава мъка, че не ми се говори вече. Не искам. Страшно. А как ни разделят просто на провинция и столица? Първо, нали трябваше 50 хиляди да бъдат? Къде са 50 хиляди? Помните ли вие, ние когато в СДС-то направихме тук митинг, докъде беше? Както е гласът на истината, гласът на доброто, гласът на съзиданието, защото новият колон започва от сърцето. Малко закъсняха вашите автобуси, май. Откъде сте вие? Откъде сте? От ДПС. От Правец. Кралево, Търговщ. От Плевен. Кой плаща рейса? Ние си го плащаме. Беглеш Плевенска, Пенка Иванова. Велико Търново. От село Климент, община Каолиново. Организирани сме с автобус сме, пътуваме. Да подкрепим нашите сънародници. Кои са тия сънародници? ДПС. Защо сте дошли? Да протестираме. Срещу какво? Срещу всички. Те така, от самоинициатива. Подкрепа! ДПС. Драганова Велико Търновско. И как решихте да дойдете до София? И просто хем разходка, хем да чуваме. И това е. Гласът на новия морал е тих, както е тих гласът на истината. Кой ви организира? Някой си. Значи тук има кметове, питайте тях. Те по-добре ще ви дават обяснение. И с това ни занимават месеци наред. Вие къде работите? В кметството секретарка съм. Социалист? Да. Целият младост едно беше тук. Нашата партийна организация все едно. Все едно сме 90-та година. Първа трябва да извоюваме, което трябваше вече да сме го минали. А не сме го минали. Първа трябва да го правим. Оставка! Кажете вие, на кой да дадем сяло тук нататък да управлява страната и нашите съдбини? На кой? Не там. Ама и другите малко и те се поизложиха. Долу ГЕРБ! Пръсни гербачи! Ще продължим да бъдем толерантни и да работим за доброто бъдеще на страната си. Каквото и да ни струва това в личен план. Опитат се да правят судоми говори. На България! Плакатите им много ми харесват. Такава сериозна организация, с толкова пари вложени. И това са нашите пари, това са нашите данъци. Даже дори подозирам, че са паркирали супер много автобуси, само да завършат хората, че има много хора. Има една плюнка хора. Поздрави на цяла България. Аз ги вода и съм от ДПС-то. Нещо да ви интересува повече. Обещават ни работа, обещават ни, че ако остане правителството, ще може да си намерим работа и ние. Разтрепегана съм, няма. Това не е за нормални хора. Вие няма ли да шествате сега? Няма ли да ходите Ще ви не гледаме матч. Вие за Левски ли? Къде отивате ви на работа? За Левски.
Не, тук вече се разединили. Аз съм ти се киса. Много бехте красиви. Живи и здрави. И не ни плашете, страх няма. България! Само България! Съединение! Пенсиите малки. Какво ни чака? Да е здраво колелото, какво ни чака? Матчът свърши 0-0, както пишеше долу вляво на последния кадър. Така изглеждаше София в събота и видяхме, че има за почистване накрая. Хубавото в цялата работа беше, че агитките се дистанцираха от това, което можеше да се случи. Защото наистина да направиш митинг, протест или там каквото и да било в центъра на София, когато Левски и ЦСКА играят, граничи с... Не мога да се сета коя е думата. И то с хора, за които самите агитки казаха в писмен вид, че срещата между този електорат и агитките на футболните отбори е рискова. Това, което наистина трябва да им се отбележи и на Левски и на ЦСКА, е, че изрично предупредиха своите привърженици да си въздържат нервите в този ден. И по-важното е, че техните привърженици, симпатизанти и приятели ги послушаха. Защото наистина можеше да станат играчка-плачка. Всъщност, в времето, в което вървеше митинга на БСП и ДПС, паралелно, знаете къде е алеята алеята, която е на... Една от алеите, всъщност, на Борисовата градина. Тя е точно успоредна на Цариградско шосе. И по Цариградско шосе върват хората от ДПС, по алеята върват ултрасите на ЦСКА. Добре, че беше паралелно, не се пресече. Не се пресече, защото никой не е решил да се пресече. И това наистина е въпрос на усилие на агитките, а не на някой друг. Разбира се, и МВР, доколкото ми беше изсипано, струпано цялото МВР, според мен в центъра на София, също така си свърши работата. Благодаря. Но тъжната всъщност реакция на страничните наблюдатели беше наистина страшното, което аз видях. Аз виждам, че хората са много разделени. Аз разплакани хора не съм виждала от сигурно 90-та година. Имаше наистина изплашени хора. Какво се случва? Натъжени. Благодаря ти. Мирлюва Венатова. Разделяме се за кратко.